Здравейте, казвам се Лъчезар Ненов, главен инструктор и вице-президент на Българска федерация Шотокан Карате До. Тук съм, за да ви поканя на 21-то издание на международен Шотокан Карате До турнир Шисейкан, който ще се проведе в най-модерната зала в Пловдив – комплекс Сила. Миналото издание събра около 300 участници от 10 държави и около 30 клуба. Преди турнира, в продължение на 2 дни, каратеките ще могат да повишат разбирането си за карате под ръководството на водещи инструктори в Европа. Един от тях е президента на Шотокан Карате До на Обединените нации, сенсей Аурел Патро, 8-ми дан. Друг инструктор на семинара ще бъде сенсей Колин Пат от Англия, технически директор на Шотокан Карате До на Обединените нации. Той ще проведе също и съдийски курс, на който нашите рефери и съдии ще могат да повишат квалификацията си. На семинара тренировки ще води и сенсей Брайан Туми, 7-ми дан, генерален секретар на Международната японска карате асоциация. В обучителния семинар ще се включа и аз като инструктор. Полза от семинара ще имат както начинаещите, така и напредналите каратеки. Трениращите ще бъдат разделени в групи по степени, така че да могат всички да почерпят опит от знанията на тези големи инструктори, които ще преподават. Клубовете ще могат да заявяват своето участие до 20 септември. Очакваме ви! Бос!